И за моя голяма радост трябва да мина през Зеленчуков пазар, за да стигна до форта. Даже ще си го подкарам пазара от самото начало. Защото искам да видя за какво става дума. Айде с мене на Зеленчуков пазар и после към форта в Бенгалур. Ананаси. For drinking? Yeah. Okay. Can you give me one? Huh? I record videos. I'm gonna go to Bengaluru Fort. Bengaluru Fort. Yeah. I wanna see it. It's very beautiful on the photos. You are asking 30 rupees, 20 rupees. 30. What is fish? Water. Yes, for water, not for eating. Thank you, sir. Oh, great. Yes. Germany? Huh? You Germany? No, Bulgaria. Bulgaria. Yeah. Bulgaria. Bulgaria. Yeah. Haydi. Okay. I'll see it. No, it's good. What is paid each roll? No, it's good, it's good. What is in roll? Okay. Dhanyavad. See you later. Това е най-гениалното нещо на планетата за пиене. Всеки път, като си взимам, не мога да удържа своя ентусиазъм. И в Латинска Америка, и в Азия това е топ напитката. 60 рупи с левче. За едно левче, хоп. Единственото неприятно е с тия сламки всеки път, но няма как да стане. Какъв интересен сорт грозде, продълговато. This is grapes? Окей. Много интересен сорт грозде. От тия продълговатите при баба ми имаше такова, но само няколко асмички имаше с такова. Айде. Hello, my friend. А? Yes. О, идеално, трябва да мина баш през пазара. Това е топ ниво. О, вижте ананасите. Ми мириш много хубаво. Добре, нека ви въведа 90 рупи с 1 евро. Така че общо взето каквото видите като цена, умножавате по 2 и получавате стотинките или левовете. 1 лев килограм зелен боб. Лев и 20 чили. 80 стотинки кориандър. По-готино качество кориандър. Не, това не е кориандър, извиняйте, това е такова джинджифил. Лев и 20. Сега ще видим колко парички са ананасите. How much is the pineapple? 20, 13, 14. Okay, thank you, sir. Значи ананасите са между 40 и 80 стотинки. Леле, хора, сладък картоф, гледайте. Платано. Това не е банан, това трябва да е платано. Плантейн? Плантейн, браво. Топ ниво. Аз съм супер щастлив. Най-много обичам пазарите.
Чакайте да хвана. Толкова кос ще трябва да го метне някъде. О, какви огромни моркови, човек. Good. Сега се паза тук са някой да не ги снимам. Огромните червени моркови. Да видим какво става царевица. Общо взето придобивате усещането колко ефтини са зеленчуците тук в Индия. Плодовете също, но те нямат чак такова разнообразие като при нас, нали, праскови и така нататък. Основно виждам ябълки, цитруси и всичките там вече кокоси, ананаси и така нататък. Картофите са 80 стотинки. Чесън е скъп. Чесън е 5 лева, 6 лева. Браво. Чесън е 6 лева. 260 рупи. Това са 3 евро. Това си мислех, че е краставица, обаче не. Това е някакво, което го готвят за карито. Hello. Just looking. I'm a tourist. It's interesting. Yes. Bulgaria. Yes, very delicious. Yeah. Айде, в най-голямата луница. Това не знам какво. Гледайте какъв боб. Айде и кравита с нас. Айде и кравата с нас. Някакъв ме побутва, а аз искам да се изнеса по-бързо към двореца, защото ще затвори. До 5:30 работното време, сега е 4. Те са дворец и форт един до друг. Форта мисля, че е без вход. Двореца се плаща и ето къде ще си оставя аз кокоса за ужас на всички. Няма кофи просто, хора. Няма къде го носи повече това. Толкова. Екстра. Айде. Pip. Лили, през това трябва мина. Царевица 20 стотинки бройката. 10 рупи. Айде! Той е много мотивиран, а аз съм тук. Оп! Лудница, нали? No. Айде, сте. Бип. Айде.
Тия дебнат са, гледайте, и като една агресивна орда номади. Сега ще се изстрелят великото преселение на МПС-тата. Уф, на къде съм аз? Трябва да ходя още малко надолу и съм там, стига да не ме отрепат тия са. Няма ми липсва тази миризма тук и тия всичките неща. Хванах май грешния път на... Добре, вдясно се виждат вече крепостните стени на форта. Пак казвам, тук има две интересни неща в района. Форта и след него има някакъв летен дворец на царя. Мисля, че дворец се плаща 250 рупи и форта е безплатен. Сега ще проверим. Съмняваме форта да е безплатен. За всичко ми искат пари тук. Сок от захарна тръстика 20 стотинки. Някой ще ми каже откъде се влиза. Преди рейса. Пип-пип! Чакай ти кръвита, къде се буташ. Добре, стигнах до форта. Тук ще ме проверяват, така че ще спра камерката. Айде.